има голям шанс, който е верен статистически, този тайтъл да е най-релевантен към тази заявка. И затова на дълги заявки, емпиричните права, които се използват, правила, които се използват в организацията, че най-добре е оптимизирана една страница, която заявката и тайтъла съвпада. Понеже тайтъла е с по-5 букви и е разположен отгоре, той има най-голяма важност. Съответно, тук не се вижда добре, когато имаме класирани други страници, които не съвпадат, тайтъла не съвпада с заявката, най-важните думи трябва да се отгледат, защото уверение да си спомняте на тази графика, най-важните неща са били най-отляво. Технически най-отляво е разположен домен, но още по-наляво е разположен поддомена. Ако имаме сайт, който на поддомени е реализирал някакво съдържание, независимо дали е част или не от сателитна мрежа. И затова, когато се прави все организации, докато да бъде обучен, той не може да бъде добър, така че го обучен също собствената си интереси. Затова ключовата дума важна, реализирана на поддомени е по-силна, колкото на територия, благодарение на това, че се намира по-ляво. Това, че тя се намира носи по-голям клик рейт, повече клик от потребители. Второто по важност, това, което се вижда тук, е съответно description. Description е, като колега преди спомена, той не се индексира, но е много важен за броя кликови, който ще привлечете при всяка една заявка, когато си клика. Това в началото на оценяването на страницата няма никакво значение, но с течение на времето Google натрупва една статистика какво се случва с тази страница, което ще го обясня по-малко. Така че оформянето на description текст има много голямо значение за нас на тайтъла, от което после имаме много голяма косвена полза, но в началото нямаме никакво. Третото по-важно се урват. Съответно, когато използвате урва на кирилица, те са малко по-говорящи, малко повече привличат внимание, ако се падат с заявката Google Default. Както не виждате, това е с доберен шрифт, както и където има съвпадение някъде ето тук. И съответно този болен шрифт привлича съвсем малко повече внимание на потребителите. Те такива страници получават съвсем малко повече кликове при разни други условия. Всичко това при обикновена оптимизация на сайта на натоварени, средно натоварени ниши, дали ще има национален език или няма, ще има значение, но натоварените ниши, защото това е много голямо значение и този параметр не трябва да се прекалени. Преди да стигнем до още другите фактори, които трябва първоначалната оценка на една страница, като съдържание, трябва да се върнем малко назад, за да разгледаме видео търсене. Условно, за удобство, за анализ и изработване на общите терминологии, видеото търсене се разделят на три големи групи, които се казват навигационни, другите информационни и третите продукти. Всеки има това са условни делени, могат да бъдат разделени на 5, на 7, стига да може да се изразяват и да предават някакви мисъл на следите, кои са в тази общо приета терминология, кои са навигационните. Това са, когато търсиме даден адрес или дадено име на фирма или информация за точно определен обект, които имат това е характеристика, един възможен отговор. Един единствен възможен отговор. Много често
сайт, който предлага някакви продукти, предлага информация, продукти и услуги. Най-честата грешка, която сме виждали мултиплицирана в милиони варианти, човека си представя, че търсачите в интернет търсят името на фирмата и да разгледат вътре какви продукти предлагат. Другата, което е всички, които ползват търсят, ползват търсачите, знаят, че и съответно, когато се стигне до избор на някаква стратегия първоначално, без значение на нищо, това е не, поръчката за SEO оптимизация съвсем грешна, включва и SEO оптимизация за името на фирмата, което е абсолютно така неща фирмата. По собственото си ще бъде първо място. Но по-интересното за нас е да разберете, че това са максимум 15% от търси. Всички останали търси информационни, които са най-голямата си част. Това е колко получават информация по една или друга причина. Информация за цени, сравнения, за природни загубища. Те имат, може да не завършат с създаване на задължително завършват с повече посещаване на повече от един сайт. И движещия мотив на потребителя извършва такова търсене да намери по-релевантна и допълнителна информация и на други места. Тоест, той винаги посещава повече от един сайт. Минимум 2. И най-малката, т.е. другата гама, която е свързана вече с по-сериозно с парите, където се вадат от тези 27%, които е средно в световен мащаб, за да нищо може да вада. От тези 27% се вадат всички пари от интернет, свързани с интереса на някакъв потребител да научи нещо за някакъв продукт, за някаква услуга или да закупи или да намери информация, къде да закупи по най-подходящ начин. Така, съответно, важното, което трябва да обърнете внимание, е, че броя на кликанията в един резултат, който показва търсачата и тези проценти за всяка една ниша се различават силно според търси. Значи това е за трите видове търсене на среден показател. Когато правим пари, тези неща, тези проценти се различават, силно варират в една ниша. Понеже търсенето не е информационно, т.е. има повече от един възможен отговор, всеки един потребител в много голяма част няма точни данни колко, клика минимум на две места. Но кривата, която очертава тези проценти, количеството проценти спада по подобен начин, продължава на втора страница. Тук колегата пак спомена, между 10 и 15% продължават на втора страница, и както е, ако този преглед е в резултат на 20 продължават много. По-интересното е тук да ги наречем резултат. За много от нища той получава повече от 9. И съответно за много от нища има само майстори се правят, оптимизират за 10-та страница, защото се бъде за 10-та позиция. Да? Да, то се прави с няколко сфери. Понеже тук е по-ефтино и се гони печалба, това е